Агрономически срокове и продукция – две неразривно свързани понятия. И въпреки това има един фактор, който не зависи от човешката ръка – метеорологичните условия. Последствията от настъпване на градушки, наводнения, измръзвания, бури, суши, заболявания по животните могат да бъдат пагубни за цялото стопанство. Тук на помощ на фермера идват агрозастраховките. Сектор земеделие, всички много често си казваме, е най-рисковия сектор, тъй като това е фабрика под небето, зависиш действително от метеорологията, която би се случила в даден регион или не. Така че това е един от механизмите за управление на риска в дадено едно стопанство. През последните години се наблюдава слаб интерес към застраховките в селското стопанство. Обичайно най-засегнати от неблагоприятните природни условия са растениевъдите. Най-често застраховки се изключват от земеделски стопани, заети в сектор овощарство. Каква е причината за ниския процент на застраховките, коментира Таня Дъбнишка, изпълнителен директор на Асоциацията на земеделските производители в България. Държавата не отделя достатъчно средства за съфинансиране на застрахователните премии, което обославя и действително не толкова високия интерес сред земеделските производители. Ежегодно държавата взима решение каква сума да бъде заделена за този механизъм на държавно подпомагане. В някои години е 3, 4, 5 милиона. Тази година решението е за 1,7 милиона, което сами виждате, че е нищожно малко на фона на нуждите, които има агросектора. Вече повече от 10 години асоциацията работи активно за подобряване на системата. Като инициира през годините редица срещи, както с Асоциацията на застрахователите, с ръководството на Министерството на земеделието и винаги е предлагала резонни предложения, едното от които да се съфинансират застрахователните премии, други предложения са били в посока откъде да се генерира ресурс, с който държавата да разполага с по-голям финансов ресурс, който да бъде пренасочен към съфинансиране на застрахователните премии, свързани с агросектора. Българският модел на застраховане не е успешен, категорични са от асоциацията. Пример за добър такъв е американският. Не случайно американското законодателство в 2015 година замени тяхната система, аналогична на нашите директни плащания със система на застраховане. За да се постигне това, са необходими различни статистически данни. Най-важна се оказва информацията за периода, в който се отчита най-голям спад в дохода при производството. Действително, когато рисковете са по-големи, всеки един фермер отчита, че е нормално за по-висок риск да плаща по-висока премия. Естествено, това би удовлетворило и застрахователите. Така че има много теми, които стоят отворени, по които има доста да се работи, за да може да се срещне общият интерес между земеделските производители и застрахователи, така че да има една действително атрактивна схема и земеделския производител, когато види, че механизмът е работещ, че този механизъм на застраховане го пази и му минимизира риска действително, естествено, че биха го препознали като метод за управление на рисковете в стопанството си. В България земеделецът не може да сключи застраховка по всяко време. Това се случва в периода април-октомври месец. Някои компании дават и по-ранен крайен срок, края на юни. И тук идва една голяма въпросителна. Какво правят производителите, ако метеорологичните условия през този период не са благоприятни? Архаични методи, но правят всичко по своите сили, за да могат да предотвратят ефекта от очакваните слани, които са дадени по прогнозата. В случая го казвам като пример, ето ние нямаме продукт, който да покрие този по-висок риск преди тази дата, което е повод да действително да се работи и с застрахователите, и с законодателството, и инициатива от страна на земеделската общност, какъв продукт да бъде предложен. Има и друг неологизъм в системата на застраховане. Оценката на застрахованата продукция се прави от тези, които са извършили. Парадокс, но факт, в следствие на който земеделските производители нямат гаранция, че ще получат обезщетение. Застрахователя веднага намира начин как да не ти плати. Първо дойдоха от разплащателната агенция да проверят дали 100% ми е увредено полето. И понеже имаше там по две листа на главина в лозето, казах, не е 100%. Ние какво листа ли да берем всъщност? Застрахователя измисли някаква причина. Първо трябваше да получиме срещу много сериозно заплащане от метеорологичната служба, че точно в този ден, точно в този час е паднал град на масива, след това допълнителни уверения и верификации
И накрая решиха, че точно на този масив по това време не е паднал град, а е паднал проливен дъжд, пък дали го имало в клаузата и така нататък. Действително има много примери в тази посока, свързани с доказването на застрахователното събитие. Какъв процент са пропадналите култури, самите култури. Има трудности в тази посока. Споделяли са нашия член, нали, трябва обективно да споделя и аз с вас, че са имали проблеми с някои застрахователни компании, но не може да се каже еднозначно и да се хвърля така с лека ръка обвинение към самия застрахователен сектор. Да приемем, че сме успели да докажем щетите по продукцията си. Какво покрива полицата? Земеделецът може да разчита да бъдат поети само количествените му щети, качествените не се покриват. Причината не е ясно дали фермерът е спазвал технология на отглеждане на културата. Тук идва и един проблем, който беше поставен още 2003 година. Изплащаните обезщетения са на минимална стойност. Фермерите се превръщат в касичка, в която застрахователите са ползватели, без да дават това, което е необходимо, според тогавашният министър на земеделието, професор Димитър Греков. 5 години по-късно положението не е много по-различно. Обикновено таванът за пшеница е чемик и рапица е до 120 лева на декар. Трябва да отбележим, че тази сума се изплаща само ако щетите по посевите са тотални. Тук отново можем да дадем пример с американския модел. Там нещата са централизирани. Има се един департамент по земеделие, който разполага с адекватна информация, с нова статистика, изключително сериозна база данни. Там се оформят и законодателните предложения. Там се контролира самото финансиране и изплащането. Нещо, което ние в Европейския съюз нямаме. В обхвата на застраховането в Америка са разработени над 300 вида застрахователни продукта, включени са над 120 култури. И тук българската система се пропуква. Не може да се посочи конкретна бройка, защото те варират при различните застрахователни компании. Можем обаче да обобщим следното. От земеделските култури застрахователите покриват щети по овощните, зеленчуковите и розовите градини. Лозята, ягодите, малините, маточината, медицинските растения, хмела, разсадите, цветята за семе и продажба, както и културите, отглеждани в парници и оранжерии, също влизат в обхвата. Действително има много какво да се работи по това и като вид застраховки, които застрахователите могат да подготвят съобразно интересите на земеделските производители, като финансиране, като модел на финансиране, включително и като законова база. Въпреки недостатъците на системата на застраховане, предимства несъмнено има. Единствата на един земеделски производител да застрахова своята продукция се изразяват в това, че той минимизира риска от евентуални природни бедствия или пък болести, които биха нападнали посевите или пък животните, които отглежда. Тук следва да отчетеме, че е сериозен разход за застраховане и е необходимо не само финансова култура, необходимо е култура на самото застраховане, която да бъде развита. Важно е да се знае точната дата на сеитба на културата, както и фазата и на развитие в момента на изготвянето на полицата. Самите застрахователни компании имат доста сериозен въпросник, който включва определени показатели, които да бъдат отчетени при сключването на дадена застрахователна полица. Това е само част от това, което те отчитат, наред с всички други критерии, които систематизират за определяне на степента на риска, самото место, самия обект на застраховане. Застраховане на добив може да се извърши само при трайните насаждения. При полските култури това не е опция. При тях застраховането се извършва на база направени разходи. За да бъдат изплатени щетите, земеделецът трябва в рамките на 3 дни да ги заяви в застрахователната компания. Изплащането им пък се извършва в рамките на 10 дни. Тук трябва да обърнем внимание на един важен момент. Ако растението е в ранна фаза, то може да се засее наново. Затова някои застрахователи изплащат само 20% от сумата.